Или минават отзад, сега ще видим. Докато капна базата тяхната. Няма стел за хората. Отзад, всичко отзад. Айде, рече шамана, 3. Банер отзад някой да сложи. Слагам. Бим на рече шамана, го, бим на рече шамана, дай тя. Дай шамана. Ике, добре. О, умирам аз. Не, окей си. Има, хайде, паладина. 3, 2, 1, два палата. Пала, хора. Аз се спава да го толкова твърд бъдала. Нямаме диспел. Мене шамана, стън. Елементала, дрежка, елементала. Стъне вътре в къщата. Шамана, елементала. Капайте отзаде хора, дай, малко долу. Шамана, елементала, да. Так, дай му, и аз съм тука. Капвам 4, 3, 2, 1. Интеррупнаха ме. Диско, остана много. Един да излезе към Lighthouse хора. Бумкина. Lighthouse is okay. Yeah, we're fine. Resurrect coming to you. Okay. We're wiping them. They're dead. What is done? Go. Лутвайте ги всички отвънка. Аз и Мункин оставаме тука. Не, аз и Ферола. Ферола да остане при мене. Добре. Митака, нека да умира. Сега ще стигнем на. Добре съм, спокойно. Само Okay, yeah, loads of them coming. 3 people coming Lighthouse. Дайте Lighthouse, момчета. 3 people. 2 people defending here. Heal on DPS. всички участват. Don't engage. Do not engage. Wait. Okay. Изчакайте ги, вижте ги къде са. Бягат нагоре, качват се нагоре. Мите, когато си готов, трябва да се върнеш и да пазиш тука. Когато приключиш с саповете, трябва да се върнеш и да пазиш Waterworks. Добре. Ферола го оставям сам и тръгвам. Добре. Okay, ref shani guys again, go ref shani. Hard. Sisi pali, hard shani. Come is go kill him. Out of range, sir. Идвам. Слагам бандер. Okay, destro lock. Pali kick, go pali hard. Sisi disco. Pali again, pali. Да тръгвам Lighthouse, Кали. Да, остави само Робо да пази. Пали, дай палина. Дайте ми ще палина, кик. Дай, чат изгаща го. Диспел си. Палина стън, го. Хора, само ли го дия? Дайте му дия, ще напада. Айде, докато е лока. 3, 2, 1, локи. Дай лока. Локи. И елемента отзаде лоу. Само приста. Докато, фокус докато 3, 2, 1, дай докато всички. Дърпам го при нас. Номре при мене. Добре, айде диското. Диско стън, да легне. Не го убивайте диското, оставете го жив. Той асматик едва дишат. Някой да тръгне към Waterworks. Да, тръгвайте между Waterworks. Тук да остане Любо. Любо да остане с Хънтера. Верно ли, аз съм вече на Waterworks и ме върна. Добре, окей, тогава Монка ще остане, сета, няма значение, един от хилърите. Остава, добре. Нека Монка да остане. Някой да дойде на башта да мога да сапва. Идвам. Okay, guys, go. No, our hero stays with you. One hero stays with you. Okay. Аз и Ферола оставаме тук, всички останали на средата. Всички останали от другата страна, това не прескачайте. Само аз и Ферола оставаме да пазиме тая база. Всички останали на средата. Може би един Lighthouse. One Lighthouse, I think. Maybe have two people. Yeah, that's okay. Това е. Идват отзади. Отзади на Waterworks. Да, идват отзаде Waterworks. Идвам да хилбо, нали не? Да, види. Идвам. Пали. Без шаманка, да. 3, 2, 1, get hard and pali, stun. Beam, rise, down, kill the pali, kill the bastard. Kick him, possible, pali. Sorry paladin guys, sorry paladin. Ayo, само го бия, дайте палито.
Кик има, дайде, интерап. Реш слушами, 3, 2... Диспел. Реш шами, стън, блок, реш. Реш слушами, реш шами. Добре, окей, бункин 3, хардам буми, саме тук отзад при нас, буми, хардам буми. Налегни тук се случава, майка, ще да умре тук сам. Окей, лок, таргет. Kick him. Lock, kick, again kick, stun, kill the lock. Бумкина, бата Дани направо отиде към другата база вече. Не че има кой да отиде там, ама за всеки случай. Лайфваме ги тук. Окей, Пали таргет. Пали, I kick him. И порчим. Оставете един хилър максимално дълго, не убивайте приеста. Приеста само го чисти, ще го сламер, и чистете го малко. И ЦЦ на приеста. Да не умира. Ето като при мене. Да го Теоретски чувствам. момент. White, don't kill. Айде сега мога го убим. 3. Не е нужно. Колкото повече го задължите, те няма да дойдат. Те трябва да го изчакат, няма да влязат с 2 хилъра. Да, не, айде, свалете го малко. Умре, Идем да сапвам. Те няма да влязат с 2 хилъра. Не, дръжте го максимално. Само като... Айде убивайте го и тръгвайте White House. Okay, yes. Пак Ферал остава да пази, Рога ще дойде да го смени. Всички останали White House. Без хилър са, да. Те са с 1 хилър. Ерала, тук си. Да. Никой не бъде. Съберете. Още 2 хилъра идваме ли го? Хиларите идват вече. Няма проблем, ние сме вече готови и събрани. Стой, бийте се на флага само. Окей, go on lock, hack on lock. Шилмерин. Окей, изключвам Пали. 3, 2, 1, go hack on Пали. Идва Чарлз Болти. Окей сме. Go Пали. Пали, guys, Пали, double. Окей, свичам Шами, ред Шами. Хатан ресто. Айде решавам да падне, лоуер. И шамана го. Дръпна го на флага. Добре сега, лоу. Добре, айде бомба няма. Стън, го, стън. Тринкет наби, айде, слагайте го. Добре. Бункин. Някой тръгва към другата база. Нашия бункер може да тръгва. Същата ситуация с приеста, не убивайте приеста. Шами. Диспелните мамини. 4 секунди. Шами стън, го kill him. Don't kill priest. CC him as much as you can. Just porch him. Okay. Аз да остана и да... Kill him, kill the priest. Kill the priest. Да, остани да пазиш White House. Имаш и хилър с тебе. Kill the priest and the group goes mid. Монка и Хънтъра да останат на тази база, останете на средата. Добре. Те как сте над нас елементара? Много меки. No. Water war. Отзад ли идват? Това е White House, бе. Това е White House. Allowed to say? No, they're coming, incoming White House. Wait for them. Wait. Добре, супер съм, бройте ги. 1, 2, 3, 4, всичките са тука. Get kill the boomy first, Нямат хилари. Kill the boomy first.
Pali stump on me. Kill the boomy. Има ли банер? Има ли банер? Kill boomy, kill boomy, boomy. Има, дай ми тука. Pali kick. Heavy switch. О, не буду тебе. Добре си, добре си. Ай си бих хил. Айде, GG. Окей, warriors target. Yup. Браво! О, фузори се накрая да се кача на топ. Бача, това е Warlock. Купи си вода.